Пивам глътка вода, защото кафе вече нямам. Не знам защо решават да ми го взимат към края на предаването и продължавам, Анди, с теб. Така, скъпи мои шоу-бизнес маняци, на тях в студиото говоря, на скъпите зрители, не бих си позволила така да се обърна. Нещо страхотно се случва в интернет в момента. Някакъв подем на литературни четения и всякакви други креативни начини артистите да достигат до своите зрители. И сега страхотното нещо идва по инициатива на страхотният Тайка Уайтити, един режисьор от новозеландски произход, който тази година спечели и Оскар, и награда Бафта за Джоджо Заека, много добър филм. Да, но да. Той е страхотен фен на Роалд Дал, който е също страхотен като Тайка Уайтити, но той пък е писател и сатирик. Наистина страхотни и приказки има. Аз обичах и Матилда, и Големия добър великан. Наистина, аз съм израснал с Роалд Дал. Феноменал. Така, по инициатива на Тайка Уайтити, Джеймс и гигантската праскова ще бъде четен в YouTube в 10 епизода, като Тайка ще чете, а пък страхотен звезден каст ще се включват като в ролята на някои герои. И като ви казвам звезден каст, имам предвид, например, Мерил Стрип за такива включвания. Типа като каза гигантската праскова, аз пък она Кардашиан си я представих някак. Става просто гигантска праскова. Да. Майстор готвачът Гордън Рамзи също ще се включи. И мисля, че вече първият епизод може да се гледа в YouTube канала на Роалд Дал. И мисля, че това е наистина страхотно, страшно интересно. Аз ви разказах как и... има такава инициатива и за четене на Хари Потър. 17 глави ще бъдат прочетени. В някои от четенията се включва, например, Дейвид Бекъм като основното. Разбира се, идва от Даниел Радклиф, който изигра главната роля в култовият филм, който толкова много хора обичат. Макар винаги да съм си мислил, че четенето е по-скоро интимен акт, това са страхотни начини за достигане до младата аудитория, до запалването и да чете и да опознава нови автори, така че наистина хубава инициатива. И защо значими такива личности да участват в четене, било на детски приказки или на по-сериозни текстове, е нещо, което трябва да подкрепим от все сърце. Браво. Имаше четене и на Хобит, пак с много... изобщо, както си говорихме не веднъж, тук има наистина много интересни идеи, които се осъществяват благодарение, ако мога така да се изразя, на ситуацията, в която сме, но иначе, понеже стана дума за детски приказки, Тайка Уайтити е споделял, че това е именно приказката на Роалд Дал, която много често чете на дъщерите си. Аз се гмурнах в дълбокият интернет и намерих една страхотна дъщеря. Тея Минкова и Наум Шопов са споделили тази изключително сладка снимка на малката си дъщеричка. Включен ли е таблета, да можете да видите. Да, това е малката Амая, която ми се стори подходящо тук да й дам едно виртуално потупване по рамото. Така и така, за сладкост просто, понеже си сме в линията за малки дечица. Но отиваме на тата. Познат ли ви е този прекрасен, страхотен, много го харесва? Да. Хоакин Феникс, да. невероятна роля на Джокера. Ще си го цитира за нещо. Да, за който е подписал призива да не се връщаме към нормалността. Точно така. Другата хубава новина за денят е, че той и годеницата му Руни Мара ще имат детенце. Очаква детенце. Хванали са ги папараци. Те по принцип са доста... тайни, не афишират много връзката си, но сега, откакто са в време на карантина, още повече така, нищо не се знаеше за тях, но някъде са издебнали папараци и даже се говори, че може би е някъде около 6-ти месец. Така че... Браво! Да, много хубаво. Той беше подкрепил един руски режисьор в направата на филм, който разказва за живота на едно прасе. Много европейско арт кино се беше получило и просто едно прасе нямаше в филмът никакъв разказвач. Просто как прасето се ражда, как пораства и какво му се случва. А пък знаем, че Хоакин Феникс, обсъждали сме го, е много запален активист. Даже използва Оскарите, за да разказва за идеите си и всъщност колко е важно за целия свят да сме по...
внимателни както към природата, така и да уважаваме животните, ако мога така да се изразя. Те са вегани. Дали детенци ще бъде веган? В литературата много често се правят паралели между хора и животни, хора и прасета, така че... Аз сякаш се спомням една негова снимка след Оскарите. Медицината, да. Когато хапаха хамбургери, но те явно са били постни. Ами, не, със сигурност той не е участвал в ядане на хамбургери. Евче, не, пък бе, така го бяха снимали сега вътре, какво е имало, да, не знам, може да е било само хлебчета. Да. И Хоакин? Да, да, да. Да, бяха на стълбите и хапах хамбургери, сега ме изненада, да. Но те са били най-вероятно с цвекло, да, като нашите тук. Не, вегански, нещо на хутено кефтенце, знаете, в днешно време какви неща се измислят. И безумие има, да. Друго, какво? Ао, да, една прекрасна майка, Дженифър Гарнър, пък е споделила видео в своят Instagram профил, в което казва, не е сигурна защо точно споделя това на хората, но просто ще го качи. И аз много често така правя. Даже сега качих едно видео с Гала, как прави клекове по време на, на брифинг. Но ето, важното е сега, ето, Дженифър Гарнър, как ни показва, че сама си се грижи за домашната обстановка. И тя също прави упражнения. И тя прави упражнения, да, Гала? Разбира се, да. Абе, колко човека живее там? Гледам, две перални имат... Големи то. Да. Това са такива крачечки и някакви изометрични. Моите бяха по-сериозни, само да кажем. Това е положението, приятели. Иначе, е друго нещо, което ми попадна, е, че Меган и Хари са започнали да се изплащат дълговете към кралското семейство. Те реновираха... Реновираха се един дворец, и така, за няколко милиона паунда, за да се нанесат във въпросния дворец, но после се отказаха, заминаха за щатите, сега са си купили имение за няколко милиона и успоредно с това успяват да внасят месечна вноска. Нещо, което ми се стори... Да? Само да ви кажа, че Деси Павлова тези дни ще ни разкаже точно за тях. Подготвя много интересни неща, така че ще видим. Да, кажи ли, аз най-накрая... Те се ожениха преди две години. Да, точно така днес. Да, днес ли стана? Да, точно днес, две години. Две години, ама интересно ми е какво работят, те успяват да изплащат дългове. Това е въпрос, който мен е като Хамлето въпрос. На мен ми е интересно, защо при тази снимка, която виждаме, Анди си е съблякла сакото. Така, ами Гала... Хайде да го сложим, защото този цвят очевидно е... Цветът. Гала, толкова години. Вчера беше с него. Гала, толкова години в шоу бизнеса. И ти най-добре трябва... Не ти най-добре трябва да знаеш, но добре трябва да знаеш, че с така добре облечена не се прави рейтинг. Но това ми е шегата за деня. Знам, но когато Меган Марка е облечена, така може. Добре, айде, когато и с този цвят, Анди, ставаш принцеса. Да, ставам... Да. Ма тя вече Меган, нали не е принцеса, така че... Беше. И така, ами, шоу бизнеса... Докато седиш в шоу бизнеса, Юли, айде да видим кой се прави по-добре. Натам ли сме, да. Команди. Айде, да. Камен ли? Защо? Не, спокойно. Гледай. Какво правиш това, хоро? Не. Гледай моята. Твоите, да, малко беше така. Остава някой дух само да дойде и да хване някой от вашите самолетчета. Дух? Да, Анди. Защо дух? Дух и то може да е един специален дух, за който в момента ще ви разкажа. Бившото може би вече гадже на един 36 годишен американец, който е дал интервю по телевизията и казва, че неговата приятелка е дух. Да, той ходи с призрак, тя се казва Лиса. Но той не се оплаква от това. Той всъщност вика репортерите, защото тя му изневерява. Разбирате ли? Точно така. И духа му изневерява. Не стига, че е духа ми, че изневерява. И за всичко. И за всичко е виновна пандемията, защото заради тази пандемия един месец те са правили абсолютно всичко заедно вкъщи. По цял ден правили любов, готвили всичко. И след първия месец тя казала, аз повече няма да спазвам пандемията и започна да излиза с приятели. Да. Така, и докато излиза с приятели, той решил, че тя ходи при мъже. Ефти, това духа. Така че духа. Духа ги прави тия работа. Духа ги прави. Е женски, и ти напъщно се застояваш вкъщи. Прави впечатление, не мърдаш от къщи, цялата пандемия, много всичко. Ставам дух и започвам да ходя. Че много палава новина. Си намерил... За мен тази история е много сюрреалистична. Трябва да я осмислям известно време, за да разбера кой каква роля играе в нея. Направо, Кристи, и още по-интересното е, че този човек е дал интервю и са го заснели, той ги обяснява тези неща и човека наистина има връзка с дух. Обаче, виж, в медицински сайт ли го е дал от това? Не знам. Да, виждаме на снимката, че наистина са прекрасна двойка. Ето тук са превърнати. Да, жалко, че не има провървял. Само, че тя не носеше маски, ако забелязахте. Само той е с маска.
Айде, тя е имала връзка с дух. Не, Ева Веселинова, аз не съм имала връзка с дух, но пък ми беше попаднала една новина, която си бях запазила за теб да ти я изпратя ти да я съобщиш, обаче сега някак си имам порив. Видяли, прочете ли за свещеникът, който пръска хората с светена вода с воден пистолет? Така, да. Че, да не се доближава до тях ли? Да, да не... Ами предполагам, че това е причината, иначе... Освен, че пръска тях, пръска и покупките им, защото това е... Така и не разбрах, защо трябва да им благославя храната, но подаваш им от суната, пръс-пръс, после в багажника малко пръс-пръс и си ти. Да. Абе, поне на земята. Оне предишния беше в самолет. Да. Дето благославяш и градове, села и други населения. Ами добре, тогава ако искате пък... То свърши предаването, до утре ще ви разкажа за един друг свещеник. Как ох, слава Бог, че не е друг дух. Да, но е по-нормален. Да. Както започна един добре. Друг дух. Викам... Днес беше забавно предаване. Да. Готино ходихме до Америка. Срещнахме ви с много интересен актьор. Утре продължаваме. Имаме много готини срещи на кафе. Деси Павлова ще ни разкаже интересна история. Какво още щях да кажа? А да, Коцето ще видим в предаване. Коцето, моят приятел. Коцето, твой приятел. Цита ще ни разкаже. Абе, готино предаване и утре точно 9:30 започваме.